Hunter и Мич. Дай по Hunter, а? Ами, добре. Абе, защо мейджа, бе? Counterspell. Silencing shot. Will of the Forsaken. Rapid fire. Цеци. Мейджа тринкна. А, взе го. Evocation. Countered. Bro. Кой би? Давай това. Давай по паладина. За обикаляне. Това се уния диско попли, къде беше? Ясно, или нямаш минут на работ. А така, ти върви нататъка и ще ги посещам от двете страни. Мамка му. Belly, hammer of justice. Repentance. Reptansum. Freedom. Avenging wrath. Oh, крила. За мен са. Много правят си тези приста. Sacrifice. Аз му правя така. Freedom. Zealotry. Hammer of justice. О, мама. Цеце. Repentance. Не ми дава да му пара цеце. Freedom. Rebuke. На 10 класа. Присте цеце. Psychic scream. Вече не е. Freedom. Hammer of justice. Drinking. Inner focus. Divine shield. Присте. Той какво правил при си? Цеце приста. Бой, по-лино. Аз пак ще му дава цеце. Repentance. PS down. Psychic scream. Ех, ей, девът. Hammer of justice. Freedom. Удър му цеце. В Silence е. Бой бързо. Ага, гътна. Бро, това беше интересно. Добре се пазихме този път. Да.
Enhancement Shaman и той е сам. Дай да го отворим. Ти от една страна, аз от другата страна, така най-интересно. Шейнен. Спринт. Мейдж. Рогин, още нещо. Типа. Его рога. А, его рога. Сап съм. Evasion. Rogue of Shadows. Кой бим? Друид. Чада. Кой бим? Бим друида. Добре. Vanish. Cyclone. Cyclone. Blind. Да, съм блайнд. Да, ще го махна. Рога е полиморф. Evasion down. Dash. Predator swiftness. Cyclone. Survival instincts. Regeneration. Preparation. Е, рога се залепи за мене. Vanish. Е, майка му стара! Трябваше да се убим тъпия рок, май. Predator swiftness. Big heal. Трябва... Тук ли си? Чуваш ли? Да, да като облот. Добре. Sacrifice. Дай да убием паладина, какво ще кажеш? Ми, дава. Freedom. Strangulate. Death Knight. Дъкато тринкна. Hammer of Justice. Hand of Protection. Защо с наби Hand of Protection? Protection down. Anti-magic shell. Шаман. Кой мислиш? Ами... Пика. Ай, шаман, опак цити ларок. Добре. Шейнен. Шамана тринкна. Fear. Demon soul. Counter. Fear. Big heal. Fear. Warlock. Hell of Terror. Spell lock. DC. Fear. Fear. Duh.